В своя публикация в социалните мрежи премиерът Борисов се обърна към лекарите, сестрите, санитарите, фармацевтите и лаборантите с думите: «Поклон пред вашата човечност, сила и огромна отговорност да се грижите за другия. Тази година посрещаме празника в различна обстановка. Виждам каква тежест понася всеки заради борбата срещу епидемията. Но ви уверявам, че всичко си струва. Днес се прекланям с чувство на гордост пред всеки един български гражданин, към всеки един от вас, защото всеки е герой», написа още министър-председателят. Президентът Румен Радев също поздрави лекарите за празника им при посещението си в столичната болница Пирогов. Искам да поздравя с Международния ден на здравето всички лекари, медицински сестри, медицински специалисти, да им благодаря за техният висок морал, смелост и всеотдайност в борбата за живота на всеки българин, попаднал в плен на болестта. Медицинските специалисти поздрави и началника на Националния щаб за борба с коронавируса. Искам първо да честита празника на всички, които работят в сферата на здравеопазването. Не само лекари, сестри, абсолютно всички, които са заети, но с особен акцент към нашите колеги, които са на предния фронт. А лекарите на първа линия в борбата с заразата избраха професионалния си празник, за да се обърнат към пациентите си с призив. На този празник, който е нашия, на здравния работник, аз искам да кажа на всички: стойте вкъщи, спазвайте указанията, обичайте се. В интернет бяха публикувани стотици пожелания, благодарности към медиците, които се грижат за заразените в болниците в цялата страна. Именно там кметът на София Йорданка Фандъкова също благодари на лекарите за работата им. Търсачката на Google, която често отбелязва различни празници по света, също промени вида си, за да отбележи деня на здравните специалисти. А пред Пирогов лекари ръкопляскаха на всички свои колеги, които имат празник днес.